Днес ще играем Among Us. Една много готина игра. Добре. Така. Онлайн fight game. Ще такова тук, където са 14 от 15. Дъкмо да почнем. О не, някой ми е откраднал цвета. Ще бъда бял. Не, ще бъда червен. Ще сложа това. И тези очила. И ще остана с този костюм. Имам бутче за приятел. Хей, дуд. Ще ми каже да почнат. Какво стана? Излезнах. Странно. 6 от 15. Добре, ще чекаме да дойдат още хора. Защо? Какво защо? Никой не знае. Така. Да обикаляме малко. Той има същата шапка като моята. Супер. Why? Така. They accept my and you didn't say нещо. Фарт. О, те тук играят, говорят за миналата игра, които са играли. Но аз не съм един от тях, тъй че не знам. Няма да влизам в чата. Ще чакам да почнем. Ще обикаляме. Почваме след 3. 3, 4, 2, 1. Почнахме. Тихо. Crewmate съм. Noisemaker. Добре, да видим тасковете. Имам тук, в шахтата. Не. Има проблем, нямаме ток. Да го оправим. Оправиха го. Някой вентна. О, не. Но кой беше? Тук имам. Добре. Защо са така подредени? Убит човек. Тръмп. И нав. Navigations. Any info. Any sus. Сайпа. Тактал. Red Saves. Добре. Според мене... Не знам кой. I have trash. Окей. Skip. Ще пропусна този път.
Fart Spy. Да. Почти всички скипнаха, само един е посочил Fart Sky. Така... Ох! Никой не е убит ми. Как да го убият в първите 3 секунди? What? Браун. Дали му се доверим? Hello? Знаеш ли какво гласувам за кафявия? Всички гласуваха за кафявия почти. И да видим. Was not an imposter. Не е той. Тук има... То не е тук. Пак има проблем с светлините. Той ме уби! Не! Братко. Ни. Най-гадното е като ме убият. Хора, мисля да спирам видеото тук. Чао, абонирайте се и харесайте това видео.